Сега поглед към Кипър, където утре отварят част от летищата. Островът беше затворен за 3 месеца заради COVID-19, а за да се приберат у дома бяха организирани няколко евакуационни полета за наши сънародници. Дали Кипър остава предпочитано място за българите като работа? Ще говорим сега с Михаил Нечев. Здравейте! Здравейте, господин Абрашев. Казвам здравейте и на всички зрители на телевизия България On Air. Благодаря за... Как изглеждат нещата в Кипър, господин Нечев? Продължават ли българи да искат да се връщат тук у дома или очаквате, като говорите с наши сънародници, да започне връщане на българи, които доскоро работиха на острова? Определено има група от българи, голям процент от българи, които искат да се завърнат в България, защото тук, поради тази криза, която стана покрай коронавируса, доста от бизнесите нямат идея как ще продължат точно. Те имат идея как ще започнат да функционират отново, но рестриктивните мерки не им позволяват, да правят някакви по-дългосрочни планове. Аз видях редица прогнози, които очертават около 70% загуби в туризма, един от основните приходи в икономиката на Кипър. Така ли изглеждат нещата? Прогнозите тук са, че 70% от загубите ще бъде. Това е в най-добрия случай. Сега, доколкото зная, правителството на Кипър води преговори за нова група от туристи, които дадат от други държави, защото до момента работихме предимно с англичани и с руснаци, но както знаем, границите на Русия са затворени до септември месец. Карантина с Великобритания? Проблемите с Великобритания и с господин Джонсън, които имаме сега. В последния момент се разбра, че границите всъщност на Кипър ще ли да бъдат отворени за великобританци, но пък в Великобритания щело да има някаква забрана за полет. Не мога да ви кажа точно как стои. Да, всъщност, как изглежда живота в Кипър днес? Хората по-спокойни ли са вече? Плажовете са отворени, знам, от определен период от време вече. Днес вече след отварянето на летищата всички се надяват да дадат повече туристи. Да, хората са малко по-спокойни. Тук допреди някъде месец и половина нямаше жива душа по улиците. Може да си представите едно курортно градче, Багианапа, примерно, през който минават 3-4 милиона туриста на година. Нямаше, както се казва по български, кой да те напсува. Сега в момента, усеща се някакво раздвижване, но тук до няколко дни вече ще видим какви туристи ще дойдат и какво точно ще се случи, за да може и да се направим някакви планове като работещи. Добре, икономически как изглеждат нещата в Кипър? Властите какво казват? Как ще се излезе от тази криза? Властите взеха така доста мерки за излизане от кризата, особено за работещите, които са от други страни, като мен, например. Една от мерките беше намаляне на данъците на собствениците на квартири, които дават квартири. Съответно, ако те намалят наемите на хората, които работят, но това не вярвам да се случи. Отделно властите направиха неколкократни помощи, двукратни помощи за хората, които са пострадали финансово заради COVID, които не работят и чието работни места са затворили преждевременно. Доста са така облегченията, които имаме покрай COVID. Доколкото знам, тук плажовете ще бъдат безплатни, чадърите, шезлонгите ще бъдат безплатни, но трябва да бъдат туристи. Благодаря ви за това участие. Михаил Нечев с разказ за това как изглежда Кипър днес. С този разговор завършва предаването. Аз ви желая спокойна вечер.